Здравейте, уважаеми зрители, това са новините в 12. Аз съм Петя Кузева. На 4 януари София отбелязва 141 години от освобождението на града от турско робство. С празнично биене на камбаните на централните софийски храмове, благодарствен молебен и литино шествие бе отбелязана годишнината от навлизането на руските войски под предводителството на генерал Гурко в София. Телевизия АФ предаде на живо събитието. Очаквайте и разширен репортаж. Днес Православната църква отбелязва събор на свети 70 апостоли. Освен 12-те си ученици, Христос избрал и други 70, които проповядвали учението му не само със слово, но и с примера на добродетелния си живот. С любовта си към Бога и човеците кръщавали повярвалите в Божието слово и вършили чудеса. Църквата чества паметта на всички тях заедно. Свети Лука разказва, че Господ Исус Христос, освен 12-те си ученици, които вярвали подир Него, избрал още 70 други, които разпратил по градове и села да проповядват Словото Му. Той им дал сила да вършат чудеса като доказателство на проповядваната истина и поръчал да не се грижат за житейските си потребности, защото Бог няма да ги остави, а всичкото си внимание да се съсредоточат в това да призовават човеците към вечен живот. Изгонени от една страна, те отивали в друга, по който начин самото гонение способствало да се разпространява Словото Божие. Така християнството бързо се разпространило и закрепвало. Те получавали не само с думи, но и с примера на своя добродетелен живот, на своята кротост и търпение и особено на своята любов към Бога и човеците. Болшинството от светите апостоли умрели от мъченическа смърт, но изпълнили безсмъртното дело на Христовата проповед. Днес имен ден празнуват всички имена Тихомир, Тихомира и Тихомирка. Честит имен ден на всички именици! Министърът на икономиката Емил Караниколов връчи сертификат за инвестиция клас А на проект за изграждане на ново производствено предприятие в град Враца по реда на закона за насърчаване на инвестициите. Размерът на инвестицията възлиза на 21,5 милиона лева, като ще бъдат разкрити нови 300 работни места. Проектът ще се състои от производствени, логистични сгради и офиси с обща застроена площ от 9950 квадратни метра. Предприятието ще произвежда кабели за пренос на данни и електронни компоненти, коаксиални части и кабели за медия и мултимедия модули. За целите на производствения процес, дружеството ще закупи оборудва фабриката с различни ръчни, полуавтоматични и автоматични машини. Министър Караниколов подчерта, че за периода 2014-2018 година сертифицираните проекти в автомобилния сектор са 17 на брой на обща стойност 300 милиона лева, като са разкрити близо 8000 нови работни места. Националната агенция за приходите започва проверки на дружества, в чието баланси за 2017 година има големи материални запаси спрямо приходите от продажби. Ще бъдат проверявани близо 13 000 дружества, като инспекторите на приходното ведомство ще извършат интерветизация на място, за да установят точното количество на стоките. Според анализа на данъчните, при определено съотношение на материалните запаси и продажбите, възниква съмнение, че част от тях са отдавна продадени без документи, като не са платени дължимите корпоративен данък и ДДС. На всички фирми в рисковата категория са изпратени писма в края на миналата година, като те имат възможност в едномесечен срок да извършат доброволна корекция, допълват от НАП. Продължава и контролната кампания на НАП спрямо фирми с голяма касова наличност. Падна почти декар от скандалния венец, от скалния венец край манастира Света Троица край Велико Търново. Каменните отломки не са повредили Светата обител и пътя към нея. Манастирът е в землището на Велико Търново, но самият скален венец е в територия на Горна Оряховица. От двете общини започнаха оглед на мястото, за да преценят рисковете и да набележат мерки за изчистване и укрепване на срутището. Има хипотези, че скалният венец е част от древното тракийско укрепление Чуйпетела. Там се намира и едноименната скала, която се е свлякла. Предполага се, че обектът е част от цялостна тракийска крепостна система. Полицията в германски град Кьон разследва смъртта на 4-годишно българско момиченце, починало в болница, най-вероятно от бронхопневмония. Семейството и негови близки са организирали протест пред клиниката.
800 души, предимно българи, са протестирали пред клиниката в кьонския квартал Порц в четвъртък след обяд. Вестник Билд публикува снимки от демонстрацията, на която се издигат лозунги, протест и искаме лекарите да спасяват децата ни, а не да ги оставят да умират. Момиченцето е било заведено от баща си в болницата преди Коледа. Дежурният лекар ги е отпратил с препоръка за ибупрофен. Дни по-късно детето е издъхнало в друга болница, където е постъпило с 40 градуса температура. Задържаният украински боец от 128 отдела на планинска щурмова бригада разказва детайли от неуспешната провокация. Припомняме, че на 28 декември две групи от по 12-14 военни опитаха да навлязат в настъпление към Донбас, но попадат на собствени мини. Един от военните остава там и попада в плен. От разказа на задържания става ясно, че в украинските въоръжени сили подбират всякакви хора, стига да са от мъжки пол, независимо дали имат образование или желание да служат. Въпросният военнопленник е завършил едва 7-ми клас и в армията попада случайно, т.е. просто го подбират и го правят войник. А срещу кого и какво ще прави не е бил наясно. По време на горчивия си опит, военният вижда как при командирите често пристигат англоговорящи специалисти. По време на акцията, при която е захвърлен и задържан, е готвена провокация. А най-вероятно всички, хвърлени в тази акция, украински военни предварително са били пожертвани от киевския режим. Пушечно месо или камикадзе, пратени да извършат провокация без значение дали ще оцелеят и колко невинни ще загинат, ако провокацията е успешна. Броят на загиналите при рухването на част от жилищен блок в Магнитогорска достигна 39 души. Спасителите извадиха тялото на последния загинал и се увериха, че няма повече хора под развалините. За това предават аз. В четвъртък руските медии съобщиха, че в окончателния списък жертвите са 39, включително деца. Самоличността на повечето вече е установена. Петима от пострадалите остават в болница. Появи се обнадеждаваща информация за състоянието на 11-месечния Ваня Фокин, който прекара повече от денонощие на минус 25 градуса под развалините на срутилата се частично сграда. Той е на лечение в Москва, а докторите съобщиха, че вече има малки подобрения. Състоянието на бебето е тежко, но стабилно и за живота му няма опасност. Гарантираме, че в сградата няма загинали хора, затова преустановяваме спасителната операция и преминаваме в инженерно-строителен етап. Това съобщи първи заместник началник на Министерството на извънредните ситуации на Руската федерация Александър Чоприян. Мястото на инцидента е оградено, тъй като опасността от срутване на конструкцията остава. Бетонните плочи буквално висят във въздуха и могат да се срутят по всяко време. Всеки момент може да рухне и единствената оцеляла фасадна стена. Градските власти съобщиха, че засегнатите от експлозията два входа на 10-етажната жилищна сграда ще бъдат изцяло разрушени, защото не подлежат на възстановяване. Припомняме, че трагедията се е разиграла на 31 декември преди разсъмване, когато повечето от обитателите на сградата са спели. Според Руския следствен комитет, най-вероятната причина за взрива е изтичане на битов газ. Украина ще продължи да изпраща военните си кораби през Керченския проток. Това съобщи съветникът на украинския президент Юрий Бирюков, цитирано ТРТ. Съветникът на Порошенко подчерта, че според международните споразумения и закони, украинските военни кораби имат право свободно да преминават от Черно море към Азовско и обратно. И ние ще продължим да правим това без значение дали ще се хареса на руснаците или не, подчерта той, като добави, че украинските моряци ще бъдат придружавани от международни наблюдатели. Припомняме, че на 19 декември секретарят на Съвета за национална сигурност и отбрана на Украина Александър Турчинов анонсира новият маршрут за преминаване на украински военни кораби през Керченския проток. А на 25 декември три кораба на украинските военноморски сили незаконно пресякоха руската граница, след което бяха задържани. Тогава бяха арестувани 24-ма военнослужащи, сред които двама от службите за сигурност на Украина, които координирали действията на моряците по време на украинската провокация. Депутатът от Държавния съвет на Република Крим Владислав Ганджара от своя страна заяви, че става дума за военни кораби, които не останаха в Украина.
Онези плавателни съдове, които днес са арестувани, сигурно бяха единствените им кораби. Те вече няма какво да изпращат. Украинските моряци са силно демотивирани след това, което се случи с техните колеги и факта, че тяхното ръководство реално ги предаде. Въпреки цялата риторика, ще е трудно да видим украински военни кораби в Керченския проток, каза Ганджара. По думите на руския депутат, след нарушенията на морската граница с Крим и провокациите в Керченския проток от страна на Киев, всяко присъствие на украински кораби вече предизвиква и изисква специално внимание на Русия, защото е трудно да се прогнозира каква провокация са готови да извършат те, отбеляза още той. Ако украинската страна поиска в установения ред на морското и международното право разрешение за пресичане на Керченския проток или преминаване на украински кораби под Кримския мост, от наша страна няма да има никакви претенции. Има процедура, която още преди инцидента в протока позволяваше на украински, включително военни кораби, да преминават под моста. В интерес на истината, те още тогава се опитваха да го правят в провокативна форма, каза в заключение Ганджара. Рекорден брой мигранти са стъпили на испанска земя през 2018 година. Това съобщи водещият национален ежедневник ЕЛПАИС, цитиран от агенция Фокус. По данни на Международната организация за миграцията, 57 250 души са успели да завършат пътуването си до Испания през Средиземно море. Данните са за периода от началото на януари до 26 декември на 2018 година. Това е средно около 160 пристигания на ден, подчертават от редакцията. Изданието отбелязва, че Испания се превърна в основна врата към Европа за нелегалните мигранти от Африка, които вече избягват страните като Италия, Гърция, Кипр и Малта. Данните за миналата година са далеч по-високи от отчетените през 2006 година, когато в Иберийското кралство са пристигнали 39 180 души. При все това регистрираните над 57 000 мигранти са само около половината от всички, които са влезли в страната, отбелязва още изданието. И към времето очаква се и днес да продължи да превалява сняг, но не интензивно. Следващото застудяване ни очаква в края на седмицата и началото на следващата, но няма да има съществени валежи. Трябва обаче да сме подготвени за ледени дни, когато температурата през цялото денонощие няма да надхвърли 0 градуса. Близо 900 машини са обработвали пътните настилки през тази нощ, за да осигури безопасността на пътуване при зимни условия. Шофьорите трябва да тръгват на път с автомобили, подготвени за зимни условия. Националният институт по метеорология и хидрология определи оранжев код и опасност от поледици за областите Бургас и Сливен. Жълт код за снеговалежи и силен вятър е за по-голяма част от Южна България, както и за областите Враца, Монтана, Ловеч, Габрово, Добрич и Варна. Агенция Пътна инфраструктура апелира шофьорите на тежкотоварни превозни средства и на леки автомобили да тръгват на път само с подходящи гуми, да спазват дистанция и указанията на контролните органи. Блокирането на движението от автомобили, които не са подготвени за зимни условия, затруднява работата на снегопочистващата техника и възпрепятства пътуването на всички останали шофьори. Бъдете внимателни, не пропускайте Държавата днес в 18 часа. На жълтите павета в 18.30. Хубав ден от екипа ни.